И с огромна преднина и напълно заслужено, наградата за най-добър футболист на 2025 отива при железния защитник Николай Минков. Добър вечер на всички. Изключително съм щастлив за тази награда, за всички, които са гласували. Това за мен е една доста голяма отговорност и се надявам да продължавам да радвам. Искам да пожелая на всички една весела и щастлива нова година и се надявам 2026, както каза господин Иван Цветанов, да спечелим купата на България и да върнем Ботев Пловдив там, където му е място. Благодаря.